Глава 18. За подготовката за молитва. Поради важното значение на молитвата, преди упражняването в нея, трябва да се подготвим. Преди да наченеш да се молиш, приготви се и не бъди като човек, който изкушава Господа. Отивайки да застанем пред Царя и Бога и да говорим към Него, казва свети Йоан Лествичник, да извършим това не без подготовка, за да не види той отдалече, че нямаме оръжие и облекло, подобаващи за предстоенето пред царя, и да не заповяда на своите роби и служители да ни вържат и да ни прогонят някъде далече от лицето му, а нашите молби да разкъсат и да ги хвърлят в лицето ни. Първото приготовление се състои в отхвърляне на паметозлобието и осъждането на ближните. Това приготовление ни е заповядано от самия Господ. И кога стоите на молитва, заповядва Той, прощавайте, ако имате нещо против някого, тъй небесният ви Отец да прости вам прегрешенията ви. Ако ли вие не прощавате, и небесният ви Отец няма да прости вам прегрешенията ви. Следващото приготовление се състои в отхвърляне на грижите със силата на вярата в Бога, със силата на покорността и предаността на Божията воля, съзнание за своята греховност и произлизащото от това съзнание, съкрушение и смирение на духа. Единствената жертва, приемана от Бога, отпадналото човешко естество, е съкрушението на духа. Защото да би искал жертва, аз бих ти дал, говори към Бога пророкът, от името на всеки паднал и пребиваващ в своето падение човек. Но ти не само към някаква лична жертва, телесна или душевна, но и към пълното всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено, ти Боже не ще презреш. Свети Исак Сирин повтаря следното изречение от друг свети отец. Ако някой не признава себе си за грешник, молитвата му не е благоприятна пред Господа. Стой на твоята молитва пред невидимия Бог, като че го виждаш, и с увереност, че Той те вижда и внимателно те гледа. Стой пред невидимия Бог, както стои престъпникът, уличен в безчислени злодеяния, осъден на наказание пред нелицеприятния съдия. И това е точно така. Ти стоиш пред пълновластният твой владика и съдия. Ти стоиш пред такъв съдия, пред когото няма да се оправдае нито един от живите, който винаги побеждава, когато съди, който не осъжда само тогава, когато по своето неизказано човеколюбие прощава на човека съгрешенията му и не влиза в съд със своя раб. Усетил страха Божий, усетил присъствието на Бога, по действие на страха Божий, при твоята молитва ти ще видиш невидимия, безвидно, духовно, ще познаеш, че молитвата е предстоене на страшния съд Божий. Стой на молитва с наведена глава, с устремени към земята очи, на двата крака едновременно, неподвижно. Молитвата ти да бъде съпътствана от плач на сърцето, въздишки от дълбочините на душата, обилни сълзи. Външното благоговейно предстоене на молитва е много необходимо и полезно за всеки подвизаващ се в подвига на молитвата, особено за новоначалния, у когото разположението на душата до голяма степен се съобразява с положението на тялото. Апостолът заповядва да благодарим по време на молитва, постоянствайте в молитвата, казва той, като бодрствате в нея с благодарност. Апостолът свидетелства, че благодарението е заповядано от самия Бог. Непрестанно се молете, за всичко благодарете, защото такава е спрямо вас волята Божия в Христа Исуса. Какво значи благодарение? Това е славословие на Бога за безчислените му благодеяния, излети върху цялото човечество и върху всеки човек. Такова благодарение въвежда чудно спокойствие в душата, въвежда радост, независимо от това, че от всякъде ни обкръжават скърби. Въвежда жива вяра, поради която човек отхвърля всички грижи за себе си, потъпква човешкият страх, предава се изцяло на Божията воля. Такова разположение на душата е превъзходно подготвително разположение за молитва. Поради това, както приехте Господа Исуса Христа, тъй ходете, живейте по Него, вкоренени и утвърдени в Него и укрепени във вярата,
както сте научени, преуспявайки в нея с благодарност, т.е. придобивайки изобилна вяра посредством благодарението. Не се грижете за нищо, но във всичко, чрез молитва и моление, с благодарност откривайте пред Бога своите просби. Важността на умствения подвиг на благодарението е изложена особено подробно в ръководство за духовен живот на преподобните отци Варсануфи Велики и Йоан Пророк.